Здравейте, ние сме Жаклин Георгиева и Симона Петрова от Национално финансово-стопанска гимназия София и сме участници в проекта Erasm Past in Future Bridge. Целта на проекта е да намерим стар или изчезващ обичай или занаят и да се опитаме да го запазиме в бъдещето. Днес сме в село Реселец, за да разберем малко повече за самия обичай и традицията. В момента тук с нас е баба Ванче, която ще ни разкаже повече информация. Тя е участник в самия обичай повече от 15 години. За жалост няма да можете да я видите, защото не желая да бъде заснета, но поне ще чуете повече за празника от нея. Бува от много години, даже през турско робство. И е имало няколко наименования на селото. Реселец, Реселче, Реселче, Реслич, Реличе и Ресена. Но си остава вече последното име Реселец. Реселец е бил известен с 7 воденици, защото през Реселец минават 2 реки, през самото село. 2 реки, едната Аръчене, другата Абелилката. Тези 2 реки минават през селото и се вливат в река Искър, която е малко по-далеч от селото. И благодарение на тези водни богатства и на тези воденици хората са се препитавали с земеделие и с животновъдство. Главният поминък на реселчани е бил Реселешкия воден лук. Той е известен от турско робство още. И само в нашето село се произвежда и се съхранява водния лук. За да се отгледа воден лук, трябва да имаме семенца. А тия семенца се получават от глави воден лук, който се засажда късно есента или рано пролетта. И през летото се образуват чалмички. Тия чалмички, след като озрят, се обират, изтръкват се хубаво, измиват се и се съхраняват. И през месец април, на края на месец март и началото на април се правят лехи в дворовете и се сее това семенце. Семенцето е черничко, мъничко, засява се и почваме да се грижиме за него. След една седмица то вече пониква. Почваме да го поливаме. И пониква като малка тревичка. Изкривено, след това се образува расът воден лук. Характерното за този расът, защото отиваме на водните градини, които се намират на края на село Реселец. Всяко едно домакинство си има градина и освен това и край водениците имало много градини. Обработва се почвата и тогава се правят бръзди. Тия бръзди се напояват в момента с вода от жени и белилката. Може би магията на тая вода прави ни лука такъв хубав и да бъде произведен само в Реселец. Реселешкия воден лук го използваме най-вече за направата на лучник, на реселешки лучник. Какво значи лучник? Изпръжваме си лучица, слагаме си чушка, слагаме си подправка, който обича, може да си сложи сиренце и яйце, който иска да си го направи само с лук. Друго се използва в домакинството, го използваме абсолютно за всичко. И за готвене, и за салата. Можеш да си направиш реселешки лук само с сол, оцет и малко олио. Можеш да си го използваш като ястие с лук и сиренце, а най-вкусен, когато опече свинска бръвка и нарежеш лука и направиш трусено. А кои са основните други храни, освен лучника, в които се използва най-вече така лук? Най-много се използва и в супите, и в манджата, и в боба, и навсякъде. Въобще си го използва. Ние, реселчаните, произвеждаме по-малко кромит лук. Ние кромит лук имаме в предвид арпаджик. Понеже имаме много изобилие от реселешки лук, си го използваме за всички ястия и за всички козби.
Може да си направиш бобена лютика с воден лук, може да си направиш лютика с печени чушки, печени домати или селешки лук. За всичко става. При него е характерно това, защото има едно, че има хранителни свойства, обаче е много лечебен. Между всека люспа на лука има малка ципичка, малка прозрачна ципа, за която казват, че е много подходяща за сърце. И за това сега, като се прибере лука, почва да се търси много. И който има повече си го продаде, който не има, не продава, но във всяка къща почти вече има лук. Некога нашите баби, майки са ни предали занаята. Сега в момента ние се грижиме, ние правиме разсада, правиме лука, добиваме си семенца и мислиме да го предадем с големо желание на младото поколение. Стига младото поколение да ни окаже влияние, да ни окаже помощ, да ни окаже съдействие, ние на драго сърце ще му покажем и ще му предадем традициите. Освен това, в нашото село има земеделска кооперация, която се занимава с производство на воден лук. Вече тук се насажда много, има почти декари с воден лук и затова става много известен вече из цяла България. За обичая за водния лук, може ли да ни разкажете как е започнало всичко? Значи, всеки през септември, началото на септември, решаваме читалище Тодор Попов, заедно с кмет Ворезалец, да направиме празник на Реселешкия воден лук. Празникът се състои в това, че много хора, много жители, много домакини правят лучник, пълнат, правят лютика, правят паниран лук и правиме кулинарна изложба. На тая кулинарна изложба има комисия, която минава вече, оценява производството, което е направено и после има и награди, има и грамоти, така че със всяка измината година повече и повече има привърженици и посетители на празника на водния лук. Всички сме облечени в национална носия, имаме покана и имаме отзиви от други населени места в общината, които също идват да присъстват на нашия празник. Каниме много певици, фолклорни групи. Даже имахме посетители от град Шумен, в които също има празник на плодородието. И ние го свързваме вече, като че ли имаме шество с Шумен. Ние ходим на тейния празник на плодородието и тия се отзовават и идват на нашия празник. Споменахте относно това, че сте с мисии. Може ли да ни обясните повече за традиционната мисия за този край и за музиката, която се изпълнява по време на празника? Значи музиката, която я изпълняваме, е духовата музика. Некога хората са използвали музиката всяка събота и неделя и затова имаме духови оркестри, които идват с духова музика и правим увеселението. А за традициите, за носиите, това са носии, които са извадени от раклите на нашите баби и майки, с ризите, с сукманите, с престилките, с плетените чорапи. Вие от колко години участвате в този обичай? Аз много отдавна. Аз съм си от Реселец, участвам в това мероприятие от много отдавна. Ме помня се като момиче, самия обичай от колко години се провежда?
Ами самия обичай мога да ви кажа, че близо вече 15-та година си го правиме всяка година в Реселец. Благодарение с кметството и с читалището. А защо е толкова важен за вас този празник и като цяло да участвате в тази традиция? Ами защото вече привършва кърската работа, доволни сме от реколтата, която сме получили и просто искаме с една дума да се похвалиме, че сме направили нещо хубаво, нещо стойностно и за това решаваме да си направим празник на плодородието. Смятате ли, че можем да запазим обичая още дълги години? Да, много смятам и ще се запази обичая благодарение на младите хора, благодарение на земеделската кооперация, която също произвежда воден лук, така че водният лук няма да замине, няма да го унищожим, просто ще продължим да си го... Добре, споменахте благодарение на младите хора. Как смятате, че можем да ги накараме като цяло младото поколение да запази този празник, този обичай? Ще ги накараме, като им дадем условия да идват, да работят, да видят как се трудят, как се прави лука и като повече участват в мероприятията, които прави читалището и кметството. Много благодарим.